Това беше наша така отдавнашна мечта, да имаме възможност да се срещнем с хора, които в тези доста, бих казала, странни от гледна точка на демократичността години имат възможност да изразяват мнението си свободно и открито, да представят своите идеи в интернет пространството и наистина тази общност от хора да бъде натоварена с толкова много очаквания, що се касае до търсенето на нови перспективи, не само в конкретния случай за София, но изобщо за страната ни. Казвам това не от куртуазия, не защото сте тук, но защото радвам се, че тук е Иво Инджер, защото ние с него не веднъж сме си говорили за това, че никой от нас не е очаквал, че ще се върнем към години, в които много от хората ще се страхуват да изразяват това, което мислят, да защитават тезите си и да отстояват позиции. Това се оказва най-големият дефицит в момента в България. Да застанеш зад мислите си, зад идеите си, зад принципите си. Това е всъщност онази връзка, която направихме между кандидата ни за кмет на София, когато ние подкрепяме, и между всички вас, защото той е наистина човек, който, в случая говоря за мен, аз се запознах с него само при няколко месеца, но ми направи впечатление точно като една от рядките категории хора в България, които имат куража да отстояват позиции, да се борят за мечтите си, да променят света около себе си. Аз се сещам за тази, много често напоследък, което не е хубаво, за тази песен на Богдана Карадочева, когато престане да те е страх и от страха те е срам. Той е точно от този тип хора. Затова си помислих, че няма нищо по-естествено да се съберем и да помислим за това какво можем да направим, за да променим София. Не защото София е България, защото София винаги е била модела, по който малко или много са се равнявали след това процесите в страната. Казвам с други думи, от София винаги е започвала промяната, но от което България има нужда в момента е наистина промяна.